темата на възродителния процес на вашите първи митинги, то отговаря така. Темата бе натрупана в медиите от изказвания от други политически партии, витае много в устите на хората и аз бях длъжен да дам отговори на тези въпроси. Веднага ви казвам защо вървиме в тази посока. Защото срещайки се с избирателите, те ще питат защо живеем толкова зле. Защо не направихме това, защо не направихме това, защо не помогнахте за това. Естествено, че темата, с която би могъл да отклониш подобна оценка за това, което си направил, е само тази. Това, което и господин премиера направи в Велико Търново, с необоснованите изказвания относно политическа партия ГЕРБ и нашия лидер. Какво ви направи впечатление там? Начина на говорене, начина за това, че едва ли не ние сме части и това не отговаря на истината за неговия съветник, който участва в регистрирането на сайта, който беше толкова популярен и който премина в ръцете на техният коалиционен партнер. Това е така наречения черен пиар, за който вчера господин Костов направи коментар. Първо да изясним този казус. Какво е? Вие твърдите, че премиерският съветник е регистрирал сайта, който излъчва... Как се казва този сайт? Как беше? Господин Бареков. Бойкостов.org. Когато говорим за неща, които са се случили, така. Ние разполагаме с необходимите регистрационни бланки, в които е направен на регистрацията на този сайт. Това е пред вас, това, което носите. Ето, това е регистрационната Добре, това е бланка. Това е на лицето. Домен, бойкостов.org, история на домена, 29 април. 2009 година, 23 април. Азер Меликов, предпоследния ред от бланката. Да. Регистрант, ID, тук има идентификационен номер. Не, Мазер Меликов. Вие твърдите, че това е премиерския съветник, който в София регистрира сайта, който провежда атаката срещу вас. И премиера трябва да каже дали ще бъде отстранен, защото аз смятам, че не е нормално представител на българските институции, още повече на Министерски съвет, един от най-приближените и верни хора и най-близки хора на премиера, да работи по този начин, да влиза в услуга на някаква предизборна кампания, дори на неговата партия, на неговия най-верен човек. Това по никакъв начин не кореспондира с нормалните демократични процеси, които трябва да имат служителите в държавната администрация, независимо, че те са от политическа. Как тълкувате обаче думите вчера на Иван Костов, които позволявам си да кажа и от моя гледна точка не са лишени от логика, че този черен пиар на практика подпомага и работи за ГЕРБ? Той казва така, прилепвайки Бойко Борисов към мен, той изземва от моят десен ореол и аз пак си оставам толкова десен, колкото съм бил и вчера, но Бойко Борисов е в пъти по-десен, отколкото е бил онзи ден. Някакси това е логиката, която аз разбирам. Чисто човешки и професионално, защо не? Това е начин за тълкуване на всеки един политик. Аз не бих искал да тълкувам тълкуването на когото и да бил политик. Аз мога да кажа, че политическа партия ГЕРБ, това, което правим днес, е да обикаляме масирано в страната, да се правят срещи с кандидатите за евродепутати, да се правят срещи с политическото ръководство на партията и ние ще направим такава кампания, защото нямаме възможността да правим скъпо платената кампания, защото когато говориш, че се бориш с връщането на доверието на европейските институции към България, когато ще се бориш за корупцията, няма как да направиш скъпо платена кампания или да седиш от билбордовете и да казваш, ще се боря с корупцията. Но кампанията ви в Пловдив започна много стилно и според мен там бяха отделени средства за тази кампания. То не е малко, за да започнем по този начин. Трябва да ви кажа, че по никакъв начин не са отделени чак толкова средства, колкото може би ви изглежда. Защото ако колко погледнем... струваше откриването на кампанията? Не повече от 5000 лева. Защо? Пловдив? В Пловдив. С снимането на техники, защото, вижте, господин Бареков, екрани и така. Господин Бареков, като сложим какви бяха изпълнителите, бяха госпожи Цахариева, която знаете, че нейните родители са симпатизанти на политическа партия ГЕРБ. Това е един млад талант на 14-15 години. Момичето, което изпя родовските песни е на 11 години. Майки е в общинската структура в Батак. Митко Щерев, член на партията. Просто няма нещо, което да ни е струвало някакъв сериозен финансов ресурс. Тук говорим за солидарност на абсолютно всички хора, които са съпричастни към каузата и политическа партия ГЕРБ. Така че в тази посока искам да благодаря на абсолютно всички, които участваха и които бяха част от този хубав митинг, който организирахме. Ние ще направим позитивната кампания, конструктивната, няма да отговаряме и няма да влизаме в подобни скандали. Връщаме към вчерашния ден обаче. Иван Костов заяви няколко ключови неща в това студио по посока на ГЕРБ. Едното беше за черния пиар, който работи за Бойко Борисов. Второто беше, че ГЕРБ е противник
на ДСБ и на Синята коалиция в тези избори. Третото нещо, още по-силно, че вие разполагате с ляво крило в партията, в ГЕРБ, което работи за трайна коалиция с Българската социалистическа партия. Подобни неща бяха слушани като изказвания от господин Пламен Юруков в началото на неговия мандат, където знаете, че имаше така обвинения в ляво. Ето, че макар да се карат Костов и Юруков, Костов заговаря като Юруков. Като Юруков. Това, което мога да ви кажа, е, че след среща, която направихме с господин Пламен Юруков, първата, и тогава информацията, която му дадох за неговите обвинения към лявото, всъщност беше, че в Свищов и в Плевен, нали, имаме така някакво различие относно политиките, които се правят на местно ниво. След като го запознах с всички корупционни практики и схеми, които са правени и няма как ние да застанем и да подкрепяме подобни политики, естествено, че веднага той каза, извинявам се за това, което беше, няма да се говори повече по тази тема. Не знам формирането на подобно мнение от господин Костов. Аз мога да кажа едно. Каквото и да каже дори господин Костов, ние няма да влизаме в отговори, които биха могли да създадат предпоставка за разваляне на нормалния демократичен начин на говорене между сестрински партии от Европейската народна партия. Това не минира ли бъдеща коалиция между ГЕРБ и Костов? Тези думи. Аз смятам, че действията сами по себе си ще покажат каква е политическа партия ГЕРБ. И аз смятам, че за две години и половина ние сме го доказали. Оценката, която се дава и от Европейска народна партия, от цялото политическо ръководство на Европейска народна партия, категорично ясно се заявява кой е лидера, кои са лидерите и коя е партията, която може да бъде. Стои партията за думите на Бойко Борисов? Той вчера ги сподели пред мен, аз ги публикувах в така блога си, защото ми се стори, че е нещо много значимо това, което той казва. Той казва, след думите на Костов при тебе сутринта, аз смятам, че не останаха други партии, освен НДСВ, на които можем да разчитаме и да бъдат лоялни към нашата кауза. Единствената достойна коалиция за ГЕРБ, каза той, е коалиция само с НДСВ, с царя, с хора, като Меглена Кунева. Това бяха точните думи, едно към едно съм ги предал. Това е уважение към партия, която няма как да влезе в следващия парламент и да има своята представителност. Тоест, това е за упокойна молитва, която Бойко вчера е купял. Така че в тази посока това е едно от така уважение, защото в стила на нашия лидер, естествено е, че да бъде коректен и в отношенията си да не предизвиква допълнително от нагнетяване на политическото говорене, което ясно ще бъде на отрицание. Казахте, това са добри думи за един покойник. Що се отнася до вашите бъдещи коалиционни партньори? Кои са хората, които наистина изглеждат като възможни коалиционни партньори с днешна дата за ГЕРБ? Това, което... Ако можете конкретно да ги изборите. В момента мога да кажа, че нашите най-голями коалиционни партньори за реализирането е, това е новите симпатизанти и чинове, които идват към политическа партия ГЕРБ. Защото съм убеден, че заедно с цялостната подкрепа, която ще получи партията, ще има достатъчно гласове, за да формира самостоятелен кабинет и да носи цялата политическа отговорност. Казвам го съвсем отговорно, защото това е наблюдението, което констатирам в обиколките си в страната. Ентусиазма, пламъка в очите на хората за една реална промяна и за реалната оценка, която са дали за днешното управление и за последните 18 години. Ако не ви стигнат гласовете, къде ще търсите резерв и подкрепа? Естествено, че това трябва да се разглежда в политическите формации, които са сестрински на Европейската народна партия. За нас синята коалиция, ако успее да влезе и мине границата от 4% в парламентарните избори, естествено, че те биха могли да бъдат разглеждани като един бъдещ. Други субекти? И към настоящия момент, не виждам друг субект, който би могъл да и да е член на Европейската народна партия. Първо говориме от... От консерваторите, РЗС. Ами, вижте, там има вече доста въпросителни. Там има вече доста въпросителни, които аз просто не знам докъде ще стигне, защото това, което и когато бях във Варна, и журналистите, което задаваха като въпроси, и това, което се възникнало като скандали между от бившите партньори на господин Маришки, доктор там, аптекара, където е, и господин Ян Янев, това, което е като тема на въпроси и на отговори, ние сме обезпокоени от всичко това, което ако действително се е случило, така и по този начин. Защото обвиненията са доста тежки, а знаете, че предстоящата кампания, тя изцяло трябва да бъде прозрачна и трябва да се дистанцираме от всякакви подобни подходи и действия, които са водили до купуването на гласове. Така че в тази посока там има въпроси, които трябва да се отговарят. Възможно ли